ученици, добре дошли на откриването на петите Петото младежко състезание патриотични игри се проведе в Враца. Станалата традиционна вече инициатива е част от областната програма за патриотично възпитание, която има вече 11 годишна история. Патрон на събитието е историкът Красимир Богданов. Виждаме, че продължават игрите при подчертан интерес. Ученици от три града и от три училища, съответно Средно училище Христо Ботев, Средно училище Иван Вазов Мездра и Професионалната гимназия по облекло Елисавета Багряна Бяла Слатина участват. Отборите са от 9 до 11 клас, по 4 човека включват. Виждате, че имат съответните екипи бял, зелен, червен и жълт. Участниците премериха своите познания и физическата си подготовка в 4 кръга. Два от тях са свързани с въпроси от българската история и две спортни дисциплини за точност, бързина и сила. Тъй като целта в крайна сметка на това състезание е да обогати знанията на учениците и събуди интереса им към българската история, и от друга страна пък самата спортна проява, която е свързана с стрелба в цел определена и с силовата дисциплина тегляне на въже. Капитан на белият отбор бе десетокласничката Габриела Димитрова от Средно училище Христо Ботев, Враца. Реших да се включа, защото обожавам историята. Ние сме историческа паралелка в 10-ти клас и с преподавател Красимир Богданов. И от любов към историята, от любов към учителя, реших да се включа. Това ми е за първи път тази година и се надявам за до година и за по-до година пак да участвам. А любимият ти период от българската история е Възраждането. Мислям да запиша културен туризъм. Съответно ще ми бъде от голяма полза знанията, които ще получа днес и които ще получа за напред. Над преварата завърши с равен брой точки за двата тима на средните училища Христо Ботев Враца и Иван Вазов Мездра. Те си поделиха купата на патриотични игри 2023 година. А всички участници бяха наградени с медали, предметни награди и книги на историческа тематика.